Здравейте, банда! Днеска е петък и тъмън сега натоварих. Само трябва да видим сега първо къде ще ходим. Той беше малък, 26 кг. Тук са 80. Като цяло днеска, поне за сега, по-лека работа. Не трябва да мъкнем някакви, да бутаме по 200-300 кг. Имам климатик. Че от май месец нямам климатик, ако не ходих на сервис, че най-накрая решиха да го оправят. Аз май не тръгнах. Да. Трябваше на другата страна. Сета. То тук е там. Камерата нещо не съм затегнал много хубаво. Салашка. Аз за малко спрях камерата, защото там на релсите се чака много. И зато е. Сега тук продължаваме, имаме още 5 км по ремонта. Те тъмън тук бяха го направили миналата седмица. Даже той ще загаса телефона. Оу! Направо като за добро утро. Как изхърка? Ама аз принципно хубаво е вкарах. Уж. Чуда съм малко да спусна климатика ли? Защото не е толкова в момента 18 градуса. Още сутрин, още 9 часа. Ма взе малко да ме понапеча тук вътре. Тъй като ми ги турат с 50, 60, 30. Ще кажеш, че кой знае какво ще стане ако минат по-бързо. Така, сега да видим тук. Те тук беше голям ремонт. Тук едно отваряха, друго затваряха. И я да видим сега какво са направили. Значи от тук. Давай, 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 давай.
Сега понеже чак толкова няма какво толкова да се види освен пътя. И в момента аз няма какво да кажа. Зато и направо като взема пратката, ще се включа там. Таман седнах на компютъра, само съм го включил, нищо не съм правил. Станах в 7 часа, хапвах, почистих малко. Пак добре. Тук обаче, този път ще пусна климатика, този път вече. Аз по едно време бях го пуснал. Обаче, той не е много топло, обаче ме напича. Пак сега вече като имам екстрата за климатик, поне да взема да използвам как трябва. Чекай го. Що няма полза? Що не ползваш? И вака, мадафака. Сега как да направя да отида на тъс или на нас, а после ако отида, ще трябва да се върна. Ще трябва да се върна. Как ти ще се връщаш, Жени? Аз трябва тук малко да забавя темпото. Много си бърз. По-наистина. Too fast, too furious. Too fast, too furious. Прекъсна. Малко тъпичко, да. Нищо не мога да научи за 2 дни. Не знам за какво трябва да хорежа. Да, такова, нали да я закарам. Аз пък да я закарам, да взема. Да я взема при мен, ама както иска, не? Кеф. Сега отивам. Сега не, ама подир малко. Шо на една фирма, дето там зимата ходихме с тебе, Соня, червения контейнер, ако сещаш. Да. Там трябва да взема 90 кила и на слизане има едно магазин за джуниор. Нещо ми съеде, не ми съеде някакви круасани, защото... По-хубаво... Вземи си джуниора. Коса? Те има от нея джуниор бокс. Има и... Да, аз такива си взема. Има и джуниор в чиния, само че джуниор в чинията ми идва много. Но тепло, да. Той, че съм дебел, не означава, че мога да изям всичко. Едното покрива по принцип другото. Той, че съм дебел и че мога да изям всичко ли? Аз... Сега... Аз съм дебел от много фактори, само нещо само ям. Те много фактори, те са 2 фактора, нали? Нямаш движение и ядеш. Да, в смисъл... Аз, защото имам огромно движение и не ям нищо. Сега единият тъй, другият тъй, нали? Единия му се лепи, деца вика, като помирише шоколад, другия като тебе яде някакви пици, знам какво, после яде някакви шоколади и за вечеря яде тройна пица, бургера с някакъв чизбургер, пица или да му и там какво беше. И накрая качва се на кантара и гледаш минус 2 кила. Пак аз... Не знам къде отива човек тези кила. Не знам, ако пък аз какво правя, гледам шоколада и коста, 5 кила отгоре. Погледнеш към шоколада, обръщаш се към кантара, чай се кача. Качваш се на кантара, 140 кила. Ти ме изкара бахти свинята, да. Че далеч ли съм истината? За 140 кила са далеч. 180. Да, 280 на крак, на един крак. Един крак тежи 280 кила. Ти много дебел крак имаш. Дебел съм. Или си дебел, да си пълен.
Сега ако ти дам моите кила на твоята височина, горе-долу ще стане работата. Ако взема... Ти колко кила сега? 75. Аз ако взема твоите кила, в смисъл да се разменим, али... Аз ще стана фиданка, бе. Чекай, бе. Тука... Момчета, аз натоварих. Щях да ходя да ям, да се почивам малко. Обаче взеха, че ме напратиха тука. Сега да видим къде мога да се забия, примерно тука, някъде. Да видя... Аз ги затегнах работи с коланите, ама аз да го гледам. Ето тука. Ще се плеснем. Колко така ще смегиш. Ей така тука. Така. И да го гледам ако съм затегнал и ако не съм. Да взема да духа малко хора. Я да видим телефона ми къде бе? Секюр. Към че някъде го забутах. Да. 2 палета. Да видим какво се случва. Опа. Така. Като цяло работа е горе-долу добре. Опа. Ето и там. Той тука, той там. Тоскуан. Като цяло горе-долу съм ги фанал. Той е първото, да го взех, 26 кг някакви бои вътре. Него няма го затяга много. Добре. Той има... Като цяло добре. Други работи няма. Сега пия малко вода. Така. Макар че имам 680 кг, 38 е онова, да го взехме. Трите кашона, дето до сега ги хвърлях. Чакай така. 26 кг ренос. Тези боите отпреде, първото палетче. 16 кг. До нея трите кашона, но и другото кашонче. И 2 палета. Един е 160, другия 55. Толкова. Общо взето, то и то. Сега ще направя малко почивка и ще се връщаме обратно. Клипа малко продължава по-късно, понеже батерията ми падна на камерата. Отиваме малко да измием буса след цяла седмица, че става много мърсен. Той не си виждам от мухите прозореца. Особено през деня, като ме напече слънцето и направо нищо не виждам. Сега отде да минем. Айде от тук да минем.
миналия път. Не знам кога беше, при месец-два беше. Ета и пак вечерта ходих да го мия. Аз принципно вечерта ходя го мия, защото няма много хора. И единия фар ми изгоря, докато ходих натам. Не, прибирах се. И малко бях станал робокоп. Той няма батерия ли? Мърдай с този баварец. Да ти покажа рендето какво прави. Рендето му право поводя. Аз хубаво ще ходя мия, обаче пари взел съм. Де са ти фаровите е мой? Пари имам. Ходим фърлим една вода. Тук защо са толкова много полицаи? Аз принципно казах на шефа, че ще ходя вечерта да го мия. Тъй, че не би трябвало да е проблем. Че направил съм се леко магнит. До тук виждам един, което не е проблем. Само един, двама, като цяло няма много хора. Сега, ние тъй малко заобикаляме, правим един по-голям завой. Ей тъй, хоп. И примерно влизаме ей тук. Оп. Готови сме. Ай, момчета. Затваряме си джамеците и почваме. То сега с една ръка ми е малко трудно, ама горе-долу. Емче, поизмих го. Колко го измих, нещо не ми стана ясно този път. Този път нещо не го измих много хубаво. Ама пак поне малко откоп беше. Отрешил го да го правим. Аз уж прозорци си чистих. Толкова стана. Те горе-долу същата. Аз ключовете си взех ли си? Тъй, ги ключовете за вкъщи. Друго като цяло. Друго като цяло няма. Еми, утре ще го дооправим и да видим. Аз принципно да ми е чисто вътре на мен, нали смисъл. Не да е някаква копчина. Събрах тук тези шишета там, дето съм ги хвърлил, не знам дали се виждат. Са колко са? 2, 4, 5 шишета или колко са. Трябва да ги изхвърля. Еми това ще е от този клип. Почистих, забърсах малко. Тъй, че на GoPro-то пак и падна камерата. Не знам защо, аз като се прибрах от работа бяха зареждал. Нещо пак, някакви чело им прави. Еми това е, ще се видим в следващия клип и така.